ти изгонят вещите, защото са три, трябва заедно да разрежете тортата и да се захраните. Без прибори. И да нахраните лаборатория, той ще е. И да ви бъде сладко. Благодаря. Добавяме аспетария, които... Чакай да ги снимаш тях там. Добавяме аспетария, които си... Когато си фермала, италяре на торта. С хубавата риза. С опръсканата риза. Тут е дуе. Пале, кой е толкова иш? О, тут е дуе. Аж пейте, какво иш? Чакай, чакай. Айде. Браво! Хайде! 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 Знаеш какво беше? Чакай! La mamma Leonida, il faccia la mamma, aspetta, il faccia la mamma Leonida. Chi ci semi se da desh na violeta, bez pribor. Chiude, riprendere senza coltello, ti riprendere con la mano, mamma a me. Mamma. E io ti do in bocca a te. Mamma, bocca, bocca. Ah, po' mamma. Браво! Вини, дай му повече! Бог! Богко! Айде, можеш ли сега? Ай, сега е Бог! Чакай сега, горчиво имаме! Горчиво! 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 Вай, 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 вай! Ай, така! Vai, oh, che taglia, vieni, vieni, no, ci vuoi. Ma per se sei un tato. Женците, който е бил, те може да се учиш да си вършат работата, бе, ти пък и ти.